За днес ще правим експерименти с емоции. Готови ли сте? Аз съм професор Вили и това е моят асистент, доктор Намръщен Купичко. Добре дошли в лабораторията на емоциите. Стартираме експериментите с колачите на My Creative Box. В комплекта има 6 кутийки ароматен цветен пластелин. Тази твърда дъска е за стабилна опора. И 8 подложки, които са с различни физиономии. А защо е важно да познаваме емоции? Защото те ни помагат да разберем себе си и другите. Каква емоция изписвам, когато разхвърляте лабораторията, доктор Купичков? Да, точно така. Сърдите съм ми. Затова веждите ми са събрани. Хайде сега научим как да разпознаваме емоциите си по забавен начин. Експеримент 1. Взимаме няколко подложки с личици. Чертаваме пунктираните линии с лентички и пластилин и играта познава емоцията започва. Експеримент 2. Правим си кръгче, натискаме го и му добавяме очички и усмивка. Готово! Имаме си своя емоджи от пластилин. След внимателно моделиране и анализ на физиономии, установихме, че емоциите ни са точно като пушек. Понякога невидими, но могат да бъдат много силни. Намери твоята кутия за творчество и експерименти от My Creative Box в WITKID BG.